Здравейте, аз съм Теди, а най-накрая да направим въпроси и отговори. Но момиче, което я познавам, ме прати въпросите по скайпа, така че и оттам ще ги чета всички въпроси и от които сте ме питали. Започнем с Елеонора Николова. Ме пита, искаш ли да останеш в България? Ако не, къде искаш да заминеш? Ако да, защо? Уж искам да остана, уж искам да остана в България, уж не искам. Искам да остана в България, защото тук съм родена, тук е моето място, тук съм израснала и още ще израсвам. И по още много причини семейството ми е тук. Искам и пък не искам да остана, защото не да изплащат добре и всичко да минават за чужбина. Но това да ви пречи да замина, че някои хора заминават за чужбина. Не мога да съжалявам, че се бъркам името. Евелин Минов ме пита, и като приключиш 12, кога ще учиш ли в чужбина? Не знам, изобщо има още много години до тогава. Вики Попова ме пита, какво правиш през свободното си време? Обичам да правя някакви диалайкчета, да гледам клипове, това най-много правя. Да. Също така да си пиша и още много неща. Пак BookTube Евелин ме пита на колко си. На 11 съм. В кой клас си? 5-ти. В кое училище учиш? Иван Вазов. Имаш ли си приятел? Не. Имаш ли любима книга? Да, имам. Те са поредица. Сега не ми се бава да ги показвам. Стане много дълго. Къде живееш? Град Силистър. Какво правиш през свободното си време? Вече казах. Ще правиш ли клип сутрешна рутина и вечерна? Мисля само за сутрешна, пък още не съм мислила вечерната. Не съм мислила да правя такъв, но скоро и тях може да видите, не знам. Много за обработване има, това ми е проблема. Имаш ли любим филм? Да, само вкъщи. Иначе не гледам. И това са въпросите. Нека да ги вземем другите от скайп, когато ме пита едно момиче, казва се Габи. Да влезем в скайп. Когато влязем, когато намеря, ще... Така, на колко съм? На 11, както казах. Къде си игра с листа? Коя ти е любимата храна? Много съм, най-вече пица. Да, много обожавам пица. Колко пари ти дават за училище? 2,50, 3,50 максимум. Понякога 2 лева, но това не се случва, защото дават ми 3, защото ходя на занимания, а трябва да си храня и на обяд. Да, това стана 4 минути. Това бях въпросите. И любима напитка, да, те в момента. Любимата ми напитка... Сок пряскова. Сок. Това бяха. Просто дано да ви хареса, дано да ви е харесал клипа. Ако е така, дайте thumbs up и се абонирайте за канала ми. Исках да ви покажа как се прави това. Го клепах. Тук горе с някакви неща, но исках да се получи нещо да стана. Това. Нещо исках да ви покажа. Но за жалост не стана. Аз ще гледате какво.
Съжалявам за недавно, защото клипа събота в първия път 40% са работни, нали? Не знам вашите, които работват, показват колко процента и тогава вече може да ги качи в YouTube. 40% не мърда. После актуализира го, има да се актуализира отмени. Колко пак 35% и после се отказа. Защото клипа стана 11 минути и явно заради това самата програма не може да приеме толкова. Да, съжалявам, че постоянно ще виждате това разхвърлено легло. Но на брат ми, аз не го подреждам, защото... Не, аз няма никога да го подреждам. Само един път два, зависи. А майка ми ме накара. Това бяха въпросите. Абонирайте за мен и винаги гледайте описанието. Защото винаги ще има нещо, дори да е толкова кратичко, понякога са толкова. А сега ще има толкова някъде. Не знам колко да пиша, дори повече ще. Не знам колко да пиша. Това беше от мен. Чао и до нови срещи!